Вече може ли да вия? Да, Мио. Вълците тук се качват да вият. Високо. От тази скала. Това на време. Я виж къде са наши вълки. А, не, стига. Искаш ли там да скачим? Айде. И там. Да. Но там може би на този връхче може би е малко опасно. Това връхче. Трябва ще си да слезем от тук. Ами, да. Искаш ли? Ани, харесва ли ти тук, Мио? Да. Искам тук да вия. Ами, айде виде. Айде първо да тържим боровини. Добре. Виж. Тук е тръката. Виж, това там е рибното езеро. Ау! По-тихо. Стига. Много те чуват. Всички хора те чуват. Прилича. Плаша. Може ли? Може ли? След малко. Защо? Защото сега всички пеят. А така, ви има по-тихичко. Някой друг вълк. Някой вълк те чува. Истински? Да, Сигурно чака там. сигурно чака. Тихо. Някой истински вълк те чу. Вият от гората. Пълно е с вълци. Му са глани. Пълно е с вълци. Сигурно идват насам. Някои идват? Те така си дават знак къде са. Сигурно е оттам. Трябва да отидем там. Еми, айде. Ако идват насам? Еми, сигурно идват. Ами ако идват, наистина. Ами идват. Ани, виж залеза. Виж като един голям гълъб. Къде? Гълъб? Ами ако наистина идват. Ау. Ау. Виж кой вика тук? Ау. Ани... Ани, виждаш ли там има един кръг? Там играят паневритмия. Ей там.